Здравейте, YouTube! Аз съм Закърбой, но игра с Йо7 използвам едно Закърбой, но съм се забрал паса и все насадка, даже и аз не знам как съм си го забрал, сигурно сестра ми е играла, батко ми не, и аз като сестра ми е на 2, вчера стана на 2, бърбъра се тедра и много информация дадох. Да. Аз даже не се знам правата. И аз да започна клипа, бе. Гайде си започна преди мен. Тука музичка. Та-та-та. Познайте кой съм аз? Да. МК Girls! Чакай малко. Последния клип с турка. Ма е срам да таковам да снимам. Затова малко по-така Срамно. срамно да кажете. И за Гачето, Какво каза ко? каза какво? За гаджето ли ще ми го... За гаджето ми ще го Кой каза Коко? Няма тука. Няма да говоря за гаджето ми. Ще си нямаш. Аз къси имам безплатен айра, никой... някакъв ли не при мене. Някакъв си нигър. Знаеш какъв як съм. Какъв? Не казвай, си ми се смей. Кажи! Ами тя човек, значи, аз сънувах толкова такъв сън, че, значи, майка си трябва. Значи, вис, опа, напсувах. За кой си скъпих за 2 меча? Ами, докарайте. Здраве. Не бе, аз си го дадох бе. Вчера, защото вчера помена само ами, как да кажете, по-гадно да е, ами, ами, да, тъй как си де, Що ти не си вигна просто? какво викаш? Що ти не вигна скайп? Не, смисъл сънувах, че тя, ама е... Какво те е? Че ме е целувала, такива работи, ама как? О май гад! Някой се е влюбил! Бе. И да, то аз знам, че от нас се влюбил. Дай малко и на мене, бе. Осин. Той се спрёня там. Той почти не събира. Бе, той там не е кликнал. Не събира почти. Мага е знал желязо. Хубаво е, искаш съм. Добре, там. И пак вземам. О, само за мен. Добре, защо тук хора играят с питхакове, бе, човек? Ами ти са ви, бе, просто си. Абе, са майка ми. Има ли бол? Охо, 8, 7, 6, 5. Виж, ние сме 8. Другите са... Има ли българин? Да. Боста, Анто. Вчера аз играх с един българин. Да, бе, глас ли си играл? Да, бе. И кой се прави да секси? Не, бе. Как каза не, сигурно се прави. Научете се. Малко XX. XX, Shadow XX. Добре, аз съм... Папа, за малко да падна. Ама докато събирам желязо, аз ще напиша по нещо домашните. По-български трябва. Да, бе, точно по български ще напиша. Силни яд. Селянин. Вятър, бе. Майка ти, не вътър, бе, вятър. Вятър. Абе, сигурно не ви се случи, аз как мармора е тук, че ама те ще бъде. Това не си като Ивайло да слича, же. Чупеше? Не, бе, аз просто гледам буквички. Майде, Ивайло. Ако видиш, ако знаеш Игнат как чете. Ръжо. Направо ги сбихме. Как се трепят тук, бе? Колко са трепети, бе? Целият тип. Ух. И ти ли умря, бе? Да, бе. Какво си мислиш?
О. А колко е хубаво да събере желязо. Мале, аз съм пълен идиот. Знам. Няма малко да се напълня себе. Пф. Какво стана, е? Какво стана, мастило? Айрон! Айрон! Да, аз да се събирам също. Сега, кой е? Аз вече имам един стак и 16 и 17. Сега аз се апгрейднах моите. Чупиш и глагол, нали? Чупиш, да. Си на втора задача, бе. Ага, аз съм на втора. Аха. Вече клоните на дърветата. На дървените. На дърветата, бе. Аз даже вече го знам на изуст. Ние говорихме дълго за него. Много ни беше ли? Не. Ой, Говорихме глагола. Аз не... Говорихме дълго за него. Аз крадам с 2 диаманта. Крадец. Чакай. Аз тук се събирам желязо, почти имам 2 стака желязо, аз съм си хубав човек. Някой ме ударил преди малко. Защото ми се изкабини от сърцата си. Я знам това. Бяха! Аре бе! Да фък! Отключиха диамантите. Или златото. Аз ще отключа диамантите. В този клип стана много дълъг. Не, те са включили си. Отидох до близкия магазин. Отидох до близкия магазин. Ти... До близкия... Агазин. Уеназин. Да купя аспирин. Yes! Го взех. Айепа! И заедно взех. Магазин. Опа, чакай. В магазин. Магазин. Има 3 пяти. Там има някакъв зелен май. Фул айрон, бро. Хакере. Има фул айрон, бро. Не ме още едно изречение. Целият YouTube видеачето има хак. Help us. Аз съм риб. Манус. Риб, нашето яйце. Бягай! Се обрезе! Умря ли? Бах ти! Не. Бягай! Зад мене са бе. Да, двама са за тебе. Аз са... Бягай, Виризо! Не се чака там! Скача! О, мага. Аз ще гледам нашите, къде са. Роза. Един бяга! И си трябваше да направиш ти. Един как се беше спана. И си трябва да бягаш ти, бе. Сега ни удариш го пресрещни. Много учи забравя. Ето ти главата. Къде сте? То си направо ще всичко. Добре, ти сега червените ли са? Ама...
Ти всичките са бесенци, бе. Какво са всичките? Всичките са бесенци, само ние сме... ние сме най-много. Ага. Само още двама трябва да убиете си, може да спечелим. Може би и да спечелим. Може би. Чакай, аз ще видя своя... Не. Ой, на фул айрона обаче. М. Мала. Аз ще отида при Верди. Това. Е. Верди. О май гад, той къде се е скрил. Как се телепортира? Отиди при Вердито да видиш. При кой? При вардието. М. Вардието да отиде. И той къде сме, да? Аз не знам как да се телепортира на телевизор. Добре, ние ще победим 100%. Ами, аз думах, ама надали спечели няколко. О мага, той е някакъв 3 ла. Някакъв е долу и той ще го прибият на Да. Той е рипа. Той се приби някъде с пъни. Аз съм в него. Ой, добре ние можеше да се влиза. О, аз съм в ето и жълти на футлайранта. Аз съм в него. И за. Аха, това умря. Добре, нашите ще победят вече, аз го знам. Извиня, майче вече... не. Още малко му остава да е флайерен. Той си вече се купи хубав меч, тъй че. И Лок ще се купи даже... Аз ще гледам това кога ще ги откри. Ти в него ли си? А виждаш ли ме? Видам ти главата. И то се вира и се купува нещо. Три. Той има хубав меч. И то много хубав. Чакай, аз ще го видя. Аз съм в Силендура! И се няма да излезеш от него. Излязох, аз вече съм при това. Да му трябва да нападне. Всяко ги нападне той един и ни побеждаваме. Той без ли не ще победим, де? Двама срещу един. Един с флайран броня и потка. Той е нашия вече с... Иде, то се чува май. Не чува. Браво на него. Здрав. Там са сините. Там са жълтите. И... Майче ще отида. И там са червените. Мале, това даже не го видя. Те има двама са време даже да са флопнат. Яло, ю. Аз съм... Колко много вещи! Ти какво бреже? Тук има толкова много вещи! Ти още си в таковата ли си? Кое? Чакай. Да. Добре. Аз не си е научил почека и общество. Да. Аз не си научил почека и общество. Да. Аз научих.
Да, почувствам, че се спомня. А? Тя мама ми дала. Да, ако не си научил печи качество и пуши цигара. А? Ти мама ми дала сумашира. Знам каза, че ще идва. Айде, фуахо, скъса ги. Аз сега ще се обадя на баба да я написам. Наско гъгъ, гъгъ червен сбор, гъгъ. Добре. Добре. Ще се Тука, точно че вярвам на тебе. Давай, момче, ти ще О-о. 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 Легендарка! Легендка! Охо, то си взеди легендка. Охо! Риб. Нашия отбор загуби. Това беше за този епизод. Надявам се какво да ви е горе. Ай, по-тихо е! Да ви хареса. Абонирайте се. Дайте положителен вот за този клип. Кажи чао на хората! Чао, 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 чао! Чао! О, не. Аз съм Коста. Загубихме, да знаеш. Да, знам, видях. Не съм сляп. Откъде да знам, че се чуеш от 5 метра. Откъде да знам, че говориш? Да, фак, къде ми изчезна химикала? Аре, още едно изречение съм готов с домашните. А? Още едно изречение съм готов с домашните. Добре, аз почвам игра. Аз чакам. Пак ли ме? Ало? Миша, идвате ли? Няма да идвам. Мама каза, че ще дойдете за таблета. Добре. Добре, чао, чао. А? Сотка сам и че си готов с домашните, че си Мерси. Ти в кой отбор влизаш? Аз ще вляза Чакай. Аз влизам в черните. Не, аре знам да сме в един отбор. Ари от жълтите. Хубаво. Не, си оранжевите. Хубаво от оранжевите. Ние сме тим Аз и ти сме чим. Двама ти. и ще ги пребием от бой. А ни направи ще ги смачкаме, брат. Си, какво си про? Аз ли бе? Абе, да, зачервих се. Зачервява. Добре, аз ще да се направя набързо да я нещо. Ако някой клипни на ранза, ми кажи бързо. Не. Аз много ранза. Добре. Не, аз няма ходя. Паднах. Ари и уйци в... нали. Кой? Ари ухаца в... Офтос пак ли джерито? Беге, аз тази игра няма снимам. Що? Ами, ти ще снимаш ли тази игра?
Ваза ми вече на 3-4. Аз. Чакай дай от... А? От Грис. Ела. Ще някой дойде. Грис ли? Да. Какво беше Грис? Ола, аз съм в Грис. Ще има един от оранжевите. AK Games BG, etc. Here English! No. Тум, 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 тум. И даже не ме е срам. Ами не те знам, че си идиот. И тебе съвети не се е срам. Ама въобще. Ей, ние сме двама само. Двамата ли сме? Четирима! Как бе, 4 не сме? Четирима сме. А те? Чакай само с своя учебница. Хубаво, ти ще ми събереш ли нещо, аз докато се обадя? Да. Хубаво, се е средно. Само се обадя. Хубаво. Наси, ни двама, Наси, двамата ли ще ходим на училище? Да. Сама чакаш ли? Да. Да. Събрали ли работи? А? Събрали ли работи? Какви работи? Ами някакви за... Ага. Ще помогнеш ли? За кое? Да, Кой чакай, май? стой. Чакай, искам да ти помогна. Омага. Хакер! Как съм убил? Вот хакера, как съм убил, бе? Сега ще му отдам. Нази, ще отмастя за тебе. Какво? Нали ма видя? Мимо трябва да ви сложа да ви кила в нашата. Така! То си спидхак, то си със спидхак. Оха! Да, нищо не е спидхак, той е хакер.
Ко? Как? А, да, тут и беше. Ама вие се